Понеже между двама братя винаги има конкуренция, а утре е Велик ден, Решихме да се предизвикаме кой ще направи по-вкусен козунак. Да видим кой ще е по-вкусен. приготвяме си маята, за да втасва. Слагаме в млякото. Не трябваше да слагаме на цяло купче тази мая, трябваше да я раздроби, за да може да се активира по-бързо. Ама няма да му казвам, че нали се съревноваваме. Ще си активирам маята. Натрушаваме купчето в 150 мл прясно мляко. За моята рецепта ще ми трябва 600 грама брашно, които ще си премерим предварително и след това ще пресеем два пъти. Слагаме 3 яйца. И моята рецепта е с 3 яйца. Емо искаше да си подгрее малко млякото, за да може да активира маята по-бързо, обаче вместо да го подгрее, той направо го кипне, като включи котлона на 8. И сега трябва да си правя нова мая. Този път обаче няма да е с купче мая, а ще е с суха мая, да видим дали ще стане. А това кой ще го мие? Аз ли трябва да го мия после? Ти ще го миеш, айде. Нещо, което много обичам и винаги добавям навсякъде е ванилена захар, защото много обичам аромата й. Валя ми е използвал последната ванилена захар и за малко да сложа бак пулвер. Добре, че съм си купил ванилия на прах, ще пробваме с нея, няма да е ванилена захар. Абе как ще ви казва, че съм използвал последната ванилена захар? Емиляна, отвори шкафа и потърси по-хубаво. Размесваме хубаво сместа, докато стане хомогенно тесто. Ще разбъркваме, като постепенно добавяме по малко брашно. Няма малко по малко, нямам нерви да го чакам, сипвам цялото брашно. И защото каза, че всичко с любов става по-хубаво, реших да го оформим под формата на сърце и продължаваме да месим. Погледнете го само как се мъчи. Емо, що се мъчиш така, бе? Нали каза, че колкото повече месиш един козунак, толкова по-хубави конци ще станат и нали трябва да те победи? Другия път. Моя път козунак е без месене. Как така без месене? Не е така без месене, просто трябва да го обърна след като изчакам 45 минути и така два пъти още и сме готови. Май аз още ще си месеци, докато го изчакаш твоя. И тестото вече е готово. Време е с мокра ръка да го дигнем и да го прегънем. И това е. Мисля, че конците са добри. Моето тесто май се надигна малко повече от това на Валю. Може да видите мехурчета. И тъй като този козунак ще е с лукум, аз много обичам лукум, слагаме стабилно количество. И козунаците са готови, фолирани, готови да се пекат. Чакаме да видим какво ще направи. Мисля да опитам да направя кръгъл козунак. Да мажем на богато. Знаеш колко струва шоколада, бе? Едно време колко ефтин беше шоколада, а сега е почти колкото петрола. Горе-долу ми се получи. Ама май само горе. Това е от мене. Единият стана малко по-малък за сметка на другия, но да видим когато втасат какви ще станат и как ще се изпекат. Ето как се получиха козунаците и на двамата. Според вас, кой се справи по-добре?